Значи в момента джензи се оплакват, когато спре интернета. Искам да ви кажа, ние милениалите през какво трябваше да минаваме за интернет. В ранната зора на интернета, 2000-та година, ние трябваше да имаме ето такъв компютър, който имаха 30% от хората, не всеки имаше. Ако нямаш такъв компютър, който към него връзваш мишка, колони, за да слушаш музика, отделна клавиатура, модем и всичко, което можеш да се сетиш на този топус, трябва да отидеш в интернет клуб, където си плащаш за един час, който минава така, докато се усетиш и трябва да си ходиш или да си платиш за още един час. И съответно, за да влезнеш и в интернет, трябваше да чакаме по 10-15 минути. И като влезнеш, понеже беше с дел връзка, ако звънне домашния телефон, интернетът ти спираше, което беше още по-зле. И тогава си чатахме не по месенджер или по Message или по каквото се сетите, а по ICQ, на което само ако двамата сте на линия, можете съответно да си пишете. Иначе никакъв шанс. А Фейсбука въобще не е съществувал тогава. Но пък тук си имахме софиянци. После стана Cupid. Имаше и MySpace за по-напредничавите. Но ние по-простите бяхме в софиянци. Общо взето, не мрънкайте за тези неща, защото ако мрънкате, да знаете, че винаги може да е по-зле. И е било по-зле. Затова ние сме по-търпеливи просто.